Сливенска професионална гимназия по строителство и геодезия архитект Георги Козаров е училище с над 50 годишна история, което съхранява традицията да бъде регионален център за подготовка на специалисти от всички нива на строителния бранш. Но едновременно с това ние търсим предизвикателствата в глобалния свят на информацията и технологичния бум в живота на съвременния човек. В епохата, в която онлайн образованието е достъпно за всеки, ние утвърждаваме авторитета си на училище, което подготвя реални, а не само виртуални умения у учениците, които те демонстрират в реалната пазарна ситуация, в която попадат, след като оставят прага на училището зад гърба си. Този стремеж е нашият адекватен отговор на изискванията на работодателите в една страна, която е в процес на изграждане на своята инфраструктура, в която специалистите в областта на архитектурата, геодезията, пътното строителство и интериорния дизайн са хората, без чието умения България не би изградила успешно моста, по който всички ние вървим заедно. Мост, чиято цел е да ни отведе на нашето заслужено място редом до останалите европейски страни. Способните първо градят, след това говорят. Сливенска професионална гимназия по строителство и геодезия. Да изградим бъдещето си с своите две ръце. Реализацията на всеки един проект започва с необходимост от геодезически измервания. Геодезиста е този, който пръв отива на терена и извършва неговото заснемане. Геодезиста е този, който отлага проекта върху терена и дава началото на строителството. Геодезиста е този, който извършва контрол по време на строителството. И пак геодезиста е този, който заснема вече готовата сграда за нанасенето и в кадастъра. Обучението на учениците в строителната гимназия, в специалност геодезия, ги подготвя да извършват дейности за изработване на кадастрални и специализирани карти, проекти за вертикално планиране, трасиране, както и дейности по кадастър и регулация на недвижимите имоти. Обучението се осъществява чрез съвременни инструменти, като тотални станции, GPS-приемници и дигитални нивелири, а данните от заснемането се обработват чрез специализиран софтуер. Завършилите намират реализация в различни геодезически фирми, строително-монтажни и пътно-строителни фирми. Освен това, завършилите техник-геодезисти могат да работят в службите по кадастър, общинските служби по устройство на територията, както и в някои надзорни фирми. Имам удоволствието да работя в Сливенската професионална гимназия по строителство и геодезия архитект Георги Козаров. Преподавам по английски език и съм убедена, вярвам, че всеки ученик, който иска да научи чужд език успоредно с професионалната си квалификация, няма да сбърка, ако избере нашето училище. Тази година гимназията дава възможност на учениците след 7 и 8 клас да кандидатстват при нас в специалности строителство и архитектура, геодезия, интериорен дизайн. 22 години от моя професионален път е преминал в Сливенска професионална гимназия по строителство и геодезия архитект Георги Козаров, като учител по история и география. Обичам професията си, обичам да работя с учениците, да ги възпитавам, да обичат родината си и да бъдат достойни граждани на Отечеството. Всяка среща с тях ми доставя приятно изживяване. Пожелавам на всички ученици здраве и късмет. Заповядайте при нас. Интензивният курс на обучение по чужд език при нас дава възможност на учениците да натрупат стабилни знания на и за съответния западен език.
Освен това, те научават и нещо повече за културите и обществата, които са свързани с тях. Считам, че им даваме възможността да бъдат конкурентно способни както на нашия, така и на външния пазар. И освен това, освен че изграждат здания, те успяват и да комуникират на западен език. Като преподавател по икономика и предприемачество, смятам, че тези две дисциплини са част от историята и устройството на обществото. Всеки съвременен млад човек трябва да съчетава тези сфери от обществото. Нашите ученици изучават и икономика, и видове строителство, и различни правни въпроси. Учениците след 7 клас имат възможност да изучават интензивно избраният от тях чужд език, съответно английски или немски. Изучаваме го по 13 часа седмично, което ни доближава до профилираните гимназии. Така че, скъпи седмокласници и осмокласници, ще се радвам, ако се видим през новата учебна година. Заповядайте при нас, няма да съжалявате. Избрах тази професия, защото ми беше много любопитно да се науча как да се изработват топографските карти. И тук ми дават възможност за това. Аз разбрах за тази професия геодезист още в 7-ми клас. И в 8-ми клас реших да кандидатствам в строителната професионална гимназия, специалност геодезист, защото тя намира голямо приложение в строителство и живота на хората. Избрах геодезията, защото съм интересен в компютрите, 3D изображенията и GPS системите. Избрах професията на геодезиста, защото тя е много динамична. Позволява работа в офис, както и в природата. Всеки ден работим с нови уреди, които улесняват нашата работа. Избрах да кандидатствам това училище със специалност геодезия. Първо, защото учителите тук са много добри. Има много приятели и познати. И след като завърша това училище, ще има много добри реализации за своето бъдеще. Ще имам добре платена работа и добри условия за работа и за труд. И ще мога да се запозная с експерти и специалисти в специалността, която ще уча. Много ми хареса геодезията, защото е свързана с география. Един от любимите ми предмети, в който съм много добър. И искам след като завърша това училище да продължа образованието си в България, защото мисля, че в България има все още бъдещи реализации. За първа година съм тук и искам да кажа, че е много страхотно. Моята специалност е геодезия. Имам част от семейството, който е тук. Имаме състезания, имаме много забавни неща. Имаме и клубове. Очакваме ви. По специалността геодезия учениците, завършили успешно 12-ти клас, получават професионална квалификация геодезист. Геодезическите кадри на Сливенска професионална гимназия по строителство и геодезия упражняват своята професия главно в строителството на жилищни и промишлени сгради, пътни и водни съоръжения на земната повърхност и в минното дело. Изучавайки основно геодезия, фотограметрия и картография, геодезистите получават подготовка и по маркшайдерство, земеустройство, пътно и парково строителство, което ги прави приложими в много области на националното стопанство, като технически ръководители на обекти. Завършилите средно образование геодезисти продължават обучението си във висши учебни заведения, като Университет по архитектура, строителство и геодезия, Минно-геоложки институт и други висши строителни училища. Освен заради романтиката, геодезистите участват в научни експедиции до нови неизследвани земи за съставяне на топографски карти. В процеса на обучението учениците работят със съвременна електронна техника и софтуерни продукти. Геодезията намира приложение при проектирането, изграждането и експлоатацията на всички сгради, надземни и подземни съоръжения, при планирането и благоустрояването на населените места, при земеразделяне, при трасиране и изграждане на електро-, газо- и топлопроводи. Където и да ги отведат житейските пътища, геодезистите винаги отбелязват в своята биография с подчертана гордост, че са учили в Сливенска професионална гимназия по строителство и геодезия архитект Георги Козаров. Да изградим бъдещето си с своите две ръце.